Браво, бе, човек! Вари, се сили с 70-80, да не му изгубиш, бе! С 23! Пак е нещо! 24 Следни ти гуми, ама пак вари по шипка. Луди хора. Ули, то с голям леко. То с май беше такъв, бе. Бежанец. Давай. Его още един, бе. То смка, давай нагоре. Ние на там сме тръгнали, бе, човек. Ние на там сме тръгнали нагоре, то с кой иска. Малеле, ти си луд, бе, човек. О, умирам на чувство, спокойно, всичко е наред, колко градуса е? Минус 10. То заплаш направо, човек. Его и то с леко. Той стой от нашите май. То даже не забеляза коста. Олеле, гуди хора.